Добър ден! Днешната среща на върха е от особено значение за Алианса. Дори генералният секретар на НАТО и определя като повратна точка за нашия съюз, за нашата колективна сигурност. Документът, стратегическият документ НАТО 2030, който предстои да бъде прият, залага високо ниво на амбиции за развитието на НАТО през следващото десетилетие. Предстои да обсъдим на високо ниво адаптацията на Съюза във все по-предизвикателната среда за сигурност, стратегическите приоритети на Алианса и начините за тяхното постигане. Основен фактор за сигурността на всички държави в Съюза е нашето единство. Единство не само в общата ни политическа воля, в развитието на адекватни отбранителни способности и постигане на съвместимост за водене на съвместни операции, но и единство в нашето индустриално развитие, в развитието на нашите отбранителни индустрии и водещи технологии. На срещата на върха на НАТО през 2019 година поставих въпроса за растящото разделение, което ни дели на страни производители, които развиват своите икономики и социалните системи чрез производство на високотехнологично отбранителни продукти и експортират тези продукти. И на страни клиенти, които купувайки тези продукти, инвестират в икономическите системи на развитите държави и по този начин изостават още повече в своето социално-икономическо развитие. Посочих и пътища за преодоляване на този разрив технологически между страните членки чрез засилване на индустриалното сътрудничество и обмен на технологии при всяка една по-крупна военна сделка. Със задоволство мога да споделя, че в НАТО 2030 вече виждаме начални проекти, които да водят в тази посока. И аз съм изключително удовлетворен, защото проектите, които ще обсъдим днес, са залог запазване на технологическото предимство на Алианса. Нещо повече, те са от огромно значение за развитие на отбранителната индустрия на България, на нашия научен потенциал, на частната инициатива и на стартап екосистемите в България. Благодаря.